Здравейте хора, това е канал в Алекса Алексидрис. Ако ви искате да дайте път на които да спасите коментарите видеоклипа. Потете неща, гледайте предишната видеоклипа и вие ще започнем да отворим комбо туториал как правя дек. Сега ще ви покажа. Това е силното му комбо. Дай си му да. Само. Айде. Така, малко трудно да го това. Значи он го така прямо в даде. Как? Кой е начинът ми? Комбо. Така. За този, това пак силно обаче мога ми го да стоя, тъй като най-силното комбо, което съм виждал, това е на Блъждек. За да го направя, трябва да извадя Блъждек 3, 2, 3. Но тази друго. За да го направя, ми трябва точно тези трите и да опрезват то. И за тези трите да произвела Blue Eyes симетрално, което пак но мога да го стига с наречено карта, да го усилвам метро това, което ми го става на 4-5 на 7 диаста. Другото, което е нейно основа, да кажем, предварено, това право това ми скрити мирофот, който аспекта му е даже в момента мога да ви кажа, което военна мост, който става по атак и диатлонната такуващите ефекти по време на атакуващите стреляне, унищожи всичко опонент, на опонента, което означава не мога да унищожиш. Ако го унищожиш, примерно с това на мирство, ефекта да си го унищожиш. Аз да му унищожа неговите. Другото, което е дава по дискомбозит е това, който е удинвика, който може да се унищожира на травма, секутера и да унищожи тази другите. Нямам тия, как да се каже, другия ми. Само да видя. Много успешно съм на дека направо, но кобана ще ми се проявява в ръката. Така. Друго, което е силно за този дик, е Blue Eyes Charles Max, което е способно дабл пъти демедж в защитата, което означава 48 000 директно
5. Това е само че трябва да го излеча в. Друг, което е силно с този ефект е обелиска, който си играе с тази ефект, което означава втора ефект, да кажем, в пъти държавата губиш директно. Dragon Spirit of Void е хубав въпросен комбо, който вика, когато всъщност свършва тръпна облечение. Това е такова не. След което ще ви приятно за Буес. Буес, Deep, Ice, White Dragon, който перфектно нали по 600 за всеки, а само че трябва да пъсна не 2, а 3 пъти. Това е много. Значи 2 пъти. Това е много и тук. 16. По 600 зависимо къса, например, мястото, с 5. Не зависи. Най-добре мога да производят директно на дека и да го спешва там. Това е също любима карта. Другото бих казал конвой е този, който е буа. Също един драко няма значение какъв е драконът. А буа е Twin Dragon е такова два пъти на един се два пъти. Такова на значението, не мога да бъдеш на фигурите на значението. Това е една ефектна само от тръпка, така че нищо не мога да му направят. Толкова го използваме коник, нали, на коник, колкото е това, толкова и това. Нека просто нямам ефект. Много колко ми служи, аз ще ми служава и него. Така, в това обаче е много гала, това не е комбо, това е... Кажем, примерно, Италия, карта му от 100, 100, 100, 100, много е гала ефект, това е едно комбо, това да го нарекам. Изгонена карта не по всяка по 1000, по обаче дори да не стройна. Не можеше да така ще ми добавя всички, които още толкова сети, 5 неща, 3000 как, по 3 плюс 3 пъти за всяка карта, са 6, което не мога да намисли. И в момента ефект е много гален комбо, не го би го нарекал комбо, което е накрая на ход, дори да го не стига, т.е. не стига на рандом на всеки ход. Рагики, много хубаво съм изкосен да е играми. Това е комбо. Тройната връзка, която аз също игране на един, който не съм да го унищожали. Wizard е хубав на много голям ефект, има доброто лошо. Тази също е много голяма комбата по 1000 лева. Доста по-преследват. И тази е болненка, много гадна. Поради ефекта, че по 600 всеки ход на станалите фаза дори да не си такова. Това вината са от 2500 става на 3500, но трябва да му измисля друго. Някакво прави прав. Другите карти не са ви този другите деко. Тоест, един е дръжен. Така е след първо, след втора шима. Което означава, ако ви след дайте пърс нагоре, ако ви дайте пърс надолу, не да се за канала, да се ги морят, да се смърчи и линк пречно пъти
Faites des articles, internet, vite, vêtements, et bon,